Здравейте, предлагам този висок клас източник с многобройни награди. Достатъчно я прочетете в интернет. Моделът е Audiolab 8200 CDQ. Още по-рядката версия V12E. Това е тонигована версия с оптимизирани захранвания. Клас А изходен тракт и клас А слушалков усилател. Доста по-рядка в продажба. За сравнение, стандартната версия е струва 1200 евро на този източник, а версия V12E с 200 евро по-скъпа. Може да си отговорите сами на въпроса защо. И доста по-рядка, разбира се, в продажба втора употреба. Намира се в град Враца. Този източник съдържа в себе си предусилвател, външен DAC, CD плеер и CD транспорт. Оборудван с дистанционно захранващ кабел, закупен от Германия, в този прекрасен, бих казал, изключително запазен вид. Имам и каталожния усилвател крайно стъпало 8200P в кашон, първи собственик, с всички книжки, документи, аксесуари. В съседна обява ще го видите стъпалото към този източник. Ако желаете да закупите двете в комплект, както са каталожна двойка, ще направя отстъпка, разбира се, на място. Сложил съм подробни снимки в обявата. Оборудван с 8 дака Sabre 901832 бита. Хубав ден!